групата на Техническия университет София АКСТА. Той участва в разработките на редица системи на тази софтуерна група, а сега ще ви представи неговата разработка, която е получила наградата на Byte 2013 година. Благодаря за невероятното представяне. Сега ще ви покажа нашата визия за интелигентния град с нашите системи. Значи, първо малко за софтуерна група АКСТА. Ние сме научно-изследователска лаборатория към Техническия университет София и вие най-вероятно ни познавате. Имаме над 30 софтуерни решения за администрацията. Внедрили сме имаме внедрени продукти в над 150 общини, в над 12 областни администрации и над 20 ведомства, сред които министерства, агенции и администрацията на президента на Република България. Нашата визия за умния град е, че умния град се нуждае от умна администрация, а всички знаем, че умната администрация всъщност е администрацията. Има няколко три критерия за умна администрация. Това е администрация, която използва софтуер за всичките си нужди, грижи се за своите граждани и предоставя електронни услуги и също така се грижи за собствените си данни и тяхната цялост. Ще ви представя комплекса АКСТА. Вие най-вероятно го познавате доста добре. АКСТА Back Office. Имаме решение за GIS. Това е българска система, АКСТА GIS, която е разработена започнала да се разработва още преди 25 години. Не е скъпо решение и върши работа за това, за което е предназначена. Също така познавате нашия Front Office, деловодната система АКСТА Office и решенията за електронен подпис и вътрешно-ведомствен подпис. Освен всичко, предоставяме възможност на нашите организации лесно да управляват своята инфраструктура чрез системите АКСТА Control, която следи даването на компютрите, и АКСТА Cloud Backup, която позволява архивиране на данните на няколко различни места. Ще ви разкажа и за нашите веб решения. Деловодната справка и веб регистрите позволяват на администрацията да публикуват данните от Back Office и AXTA Office. WebGIS е нашата веб версия на GIS, която служи за публикуване на данните. Имаме решения за нотифициране на потребителите, като както на гражданите, така и на служителите на администрацията могат да бъдат нотифицирани чрез електронни съобщения и кратки текстови съобщения. Уеб-порталът е CMS система, която ни позволява лесно да администрираме сайта на общината. АКСТА кметства е едно решение, което позволява на работното място от общината да се изнесе директно в кметството, така че гражданите да могат да подават там услугите, да ги заплащат и също така да получават готовата резултатна услуга. Предоставяме възможност за електронни административни услуги и сега ще ви разкажа малко повече за тях. Имаме пълен набор от програми за администрацията. И както знаем, градът всъщност това са гражданите, затова ние предлагаме решения за тях. AXTA услуги е портал за електронни услуги, който позволява веб подаване на заявления към съответната администрация. Имаме няколко режима на работа, единен портал, на който можем да регистрираме няколко общински администрации, които да предоставят електронни услуги, и децентрализиран, който може да бъде инсталиран директно на сървъра на общината. Това е разликата. В първата версия, централизираната, може да костваме няколко портала, като плюсът за потребителя, че той може да се регистрира с един акаунт и да подава заявления към всички администрации. При втората версия, потребителят трябва да се регистрира за всяка отделна администрация, което не е много хубаво за него. Така изглежда единният тип портал. Там може да се мине към съответния публичен портал на общината, на auslуги.com. Може да видите в момента всички наши работещи веб портали.
Така изглежда един e-портал на общината. Там могат да бъдат подавани бланки за административни услуги, като имаме няколко начина за верификация на потребителя с име и парола. По този начин той трябва да си заяви заявлението през веб портала и после да го получи на място в общината, като се идентифицира с лична карта. Има възможност за електронен подпис, който позволява да се подпишете електронно документите и където е възможно да се изпратят директно готовите подписани документи обратно. Имаме възможност за идентификация с код за достъп, като при този вариант потребителят трябва да отиде, гражданин трябва да отиде на място в администрацията и да го получи, като после може да подава документи без електронен подпис. Имаме няколко начина на плащане реализирани в момента. Може да се плати по банков път, през ePay, през PayPal, което много улеснява потребителите. Характерното за нашите услуги е, че те се движат по технологичните карти на администрацията, което много улеснява работата на вече администрациите, които ги използват. Вчера много се говореше за комплексни услуги, ние също сме ги реализирали. Нашите услуги, характерното за тях е, че те са на една много разумна цена и всички може да си ги позволите, дори малките администрации. Имаме вече опит, може да ги създаваме много бързо, защото имаме в момента над 15 работещи портала, които може да видите на aUslugi.com. И каква е тайната за работещите услуги? Значи има много системи в момента, които се опитват да предлагат такива услуги, но голяма част от тях не работят, а нашата работи, тъй като всъщност залагаме на 90% от нещата, които се случват по електронната услуга, че се случват вътре в администрацията. Администрацията вече има възможност да обработва услуги офлайн, подадени на място. Тя има деловодна система, има технологични карти, някои общини имат и комуникация с други портали. Веб порталът общо взето е около 10% от работата и той осигурява само връзката с администрацията. Другите решения са цялостни портали, които съдържат цялата функционалност, дублират част от нея с деловодната система или се разпространяват безплатно, но свързано с множество скрити изисквания и огромни усилия за реализирането. Ние залагаме на 3 основни продукта: Axtra Web услуги, Axtra Office и Axtra Комуникатор. Като как работи това? Гражданинът си попълва заявлението на веб портала, то постъпва там, после влиза автоматично в системата на администрацията. Ако е необходима комплексна услуга, чрез Axtra Комуникатор се изпраща към другата администрация. Всичко и в двете администрации се движи по технологични карти. Когато свърши работата втората администрация, тя връща документа обратно по същия канал и той достига до клиента. Axtra Office, вие добре познавате, това е системата ни за документен оборот. Тя е внедрена в над 150 общински администрации. В момента имаме нова версия, която е сертифицирана по Закона за електронно управление. Тя е много по-бърза, имаме много екстри и е абсолютно готова за електронни услуги. Axtra Комуникатор е решението ни за комплексни услуги. То разрешава на администрациите да си комуникират и така да работят едновременно по една и съща услуга. Предполагам, че вече се питате как да се здобиете с електронните ни услуги. Ами, новата версия на Axtra Office е 80% от въвеждането на електронни услуги. Ако искате електронни услуги, най-добре ни се обадете. Телефоните са приложени. Предлагаме 10 електронни услуги за 10 работни дни, като това нещо включва създаване на веб портал, създаване на електронните заявления според вашата спецификация, въвеждането на цените на услугите, въвеждането на необходимите документи и изработването на портала. Добре. Искам да ви представя сега едно решение отново за гражданите. Това е една мобилна платформа за докладване на неспешни сигнали през мобилен телефон. Как работи тя? Да кажем, това е гражданинът Гошо, който се разхожда по улицата и вижда една дупка. Той е съвестен гражданин и иска да я докладва, но не знае телефона за центъра за спешни сигнали. За щастие има инсталирано нашето приложение BTVish, което може да снима съответния проблем, да прекачи GPS координати
и да го изпрати директно към нашия портал. Оттам администратор на Axter преглежда проблема, решава дали това е достатъчно добро, т.е. дали не е някаква глупост и я изпраща към съответната организация, базирано на GPS координатите и съдържанието на самия проблем. Това нещо повишава доверието на гражданите и наистина им показва, че градът иска да чуе тяхното мнение. Той е безплатно с новата версия на Axter Office и Axter e-услуги. Освен това, предлагаме и други решения. Нашата визия е, че интелигентна е тази администрация, която използва съвременен софтуер и също така пази данните си. Какво става, ако гражданин отиде на място и системите не работят? Той обикновено е разчарован, а служителят на администрацията е отчаян. Това може да се реши, системите не трябва да спират да работят, като тяхната работа може да бъде спряна поради някакви причини, някакъв срив, загуба на данни поради развален хард диск, хакерска атака или липса на администратори в по-малките общини. Ние имаме решение за това, 3 решения. Едното е отдалеченото администриране на Axter, което е за всички наши клиенти, които имат извънгаранционно обслужване и са ни дали достъп до техните системи. Axter Control е система, която позволява ранното откриване на проблеми, още преди те да са се появили. Как става това нещо? Инсталираме едно малко приложение на вашия компютър, което слуша и гледа за някакви проблеми, за не създадени архиви, за недостатъчно дисково пространство. Изпращате информацията, ние вдигаме аларма, която изпраща съобщение на вашия администратор. Той го получава чрез SMS или имейл, като също така се наблюдава и от наш служител, който постоянно във всеки един момент може да реагира, ако има достъп до вашата машина. И все пак, винаги е добре да имаме резервен план. Затова създаваме услугата Axter Cloud Backup, която позволява архивиране на данните на няколко места. Това става 3 пъти, 4 пъти дневно, в зависимост колко е конфигурирано. Изпраща се на няколко места, обикновено по мрежата на администрацията поне на 2 и още веднъж на наш сървър, като всичко е криптирано. Имаме ISO за информационна сигурност, така че всичко е окей. Това нещо наистина може да спаси вашите данни, така че ако нямате архиви, ако не правите архиви извън администрацията, може да ни се обадите. И това са нашите контакти. Предлагам ви да погледнете сайта за e-услуги, нашата система Кметевиш, да се обадите на телефоните или да дойдете по-късно на нашия щанд. Благодаря ви за вниманието.